хората искат душа. И тук в България има душа. И аз искам това. В Италия няма повече. Може, защото има повече проблеми, може, защото... Хората, да, хората е хубава. Да. Да, това е проблем. Може тук да не има толкова дивертименто, не знам да бъргам. Забавление, като в Италия. Но има повече душа. Може не в център на София, когато хората работи всеки ден, но аз когато отида на село, в село в България е нещо невероятно. Бивш ресторантьор и готвач сте. Научихте ли се да готвите по-български? Да. Какво готвите добре българско ястие? Цевреме, кавърма, чешки пюрек. Трябва да знам точно какво е рецептата на скъмбеч урба, но трябва още да пробвам. Това трябва да казвам благодаря на моя приятел Киро, който му обяснява всичко, всичките тайни за тази рецепта. Ние обичаме много като хора да говорим против политици. Но ние трябва да разбираме, политика е един от най-трудна работа в света. Защото когато си политик, ако ти крадеш, крадеш. Ако не крадеш, хората мисли, ти крадеш. Не знам да се разбира моята идея. Yeah. И после отиваш да правиш политик в един период като това, последните 3 години. Това е, ние не живееме това нещо 70 години в Европа. Се говори за война, се говори за COVID, се говори за инфлация, доста голяма. Това е най-труден момент. И първо, един човек не може да не прави грешки. Никой не може да живее без да прави грешки. И да вземе решение толкова важни, без да се прави грешки. На второто място, държави като Италия или като България, има винаги някой, кой го гледа. Кой е, например, Италия имаме статите. Но и тука. Статите са работили за Италия доста. След война са помагали много. Но сега иска нещо обратно. Ако една държава те помага толкова много, после нормално иска нещо обратно от тебе. И ние трябва да го даваме, защото ние сме свободни, защото статите са правили нещо за нас. Сме богати, защото това са правили, са давали пари статите за нас. И не може да се казва не. Така е. Марио Драги, която сега в момента има още за някой ден, е политик, която ся свят го иска, мисля. Ся свят го иска. Той печели вчера или оня ден в статите на, как се казва, премио, много голям, премио награда. Mm-hmm. Награда. Да. Той работи в най-хубави място, знае какво е работа, говори език, много сериозен. И знае как се работи. Проблем има и голям. Той говори истина. Това не може да се прави в политика. Ма, това не е да казва нещо лошо за политици, но вие го знаете по-добре от мене. Всичките, когато истина, има избори... Истината понякога е неудобна. Не е удобна. Кора не иска истина. Не може да се казва на кора... Добре, тази година 2 градус по-малко топлификация, и трябва да пластаме или повече, или същото като сега, и всичките цените отива нагоре и не може да се... Защото това е реално. Не може нищо друго да се прави. Защото парите не се прави бързо. Не са нещата, която може да... Айде да ги принтираме още 2 милиона. Не може да се прави. И това трябва да дойде и от училище. Защото вашите деца, като нашите деца, учи много. Вашите усти учи още повече. Математика, английски, български, какво искате за пълтото на Серафина. За... Но после излиза от училище и не знае какво е една банкова сметка. Не знае откъде идва парите на пенсиони. Не знае откъде идва парите на здравна каса. И това не е човек готово да живее в една държава. Защото той не знае нещата, не може да гласува. Ти не може да гласуваш, ако не знаеш тези неща. Ако ти принтираш пари
има инфлация, твоята монета отива надолу, трябва да купиш нещата от другите държави и нещата са още по-скъпи. Да. Има някои моменти в история, където трябва да се прави лоши неща. И са така, но тези неща се прави да ставаме по-добре после. Тук в България, аз трябва да звъна на телефона на моята счетоводителка или адвокат. Преди 9:30-10 няма да ми тига телефона. Ма това е нещо хубаво. И в Италия след 8 и 1 минута може да те дига телефона и са готови да работи. Това е разлика. Това е разлика. Там хората не мисли повече за себе си, за семейство, за приятели, за кубови неща. Се мисли само за работа. Ние сме говорили преди малко за душа. Откъде идва тая душа тук? Идва, защото моят адвокат събота и неделя отива с семейство да прави нещо или отива на купон с приятели. И има още нещо вътре. Защото ако ти мислиш само за работа, ти не си повече човек, ти си машина. Трябва нещо, една пропорция. А кое ни сближава? Коя е най-голямата прилика? В какво виждате прилика в нас и вас? По-спокойни. Дали? Да, по-спокойни. А имаме ли нещо, по което превъзхождаме италианците? Ние имаме много оптимизъм. Вие сте много песимисти. Българи са много песимисти. Много хора виждат всичко черно. А не може така, гледай какво е тук, гледай какво е там. Оплакваме се. Доста. Но... Ако човек живее така, аз питам как може да се живее така. Аз гледам всичко на кубово, всичко е красиво. Има проблем, да, но вътре проблем има нещо кубово. Аз мисля за България като моята държава вече. И Италия е моята държава, и България е моята държава. Вече Европа е моята държава. И това ми е важно. Важно е да сме тук или да си съм там. Важно е какво си ти вътре. Аз вътре съм отворено да познавам хора, да обичам всичките и да познавам всичките кубави неща от всичките. И когато си така, ти намериш кубава пътя навсякъде и кубава кора навсякъде.